Готови сме. Здравейте, прекрасни последователи на Общност Хоризонт и последователите на Зори Егер. Тук отново сме с нея и този път ще говорим за травмите, тъй като доста от вас ни попитаха как отработваме травми. Тези, които ги имаме съзнателно, вече сме си ги открили, и тези, които все още ги проявяваме на несъзнателно, на подсъзнателно ниво. Така че това ще бъде темата за днешната рубрика. Отново отговори на ваши въпроси. Здравей, Зори! Много ми е приятно отново, че сме заедно. Здравей, Анета! Здравей и много се радвам. Радвам отново, че имаме шанс да проведем този разговор, и защото нещата така ни се, как да кажа, ни се получават и такът много плавно между нас двете, и съм изключително благодарна за това, че те имам в моя живот. И е чудесно, че ти също се развиваш и ми спомена това извън камерата, нали, за нашите приятели, нашите почитатели, за твоите трансформации, твоите специални преживявания през тези няколко седмици. Но нека да се върнем на темите и на въпросите на нашите приятели за травмите. Да. Травмата. Всъщност, какво е една травма? Всичко това, което ни причинява болка по някакъв начин, е травма. Независимо какво е то. В смисъл, дали на физическо ниво, когато се порежем с нож, или на психическо ниво, или когато някой ни обиди. Много дълбоки са процесите на осъзнаване и пъти на опознаване на нас самите, също е много дълъг процес. Ти какво казваш по този въпрос? Много искам да знам твоето мнение. За травмите ли? Ами точно това, което каза, че всяко едно нещо може съзнателно или несъзнателно да ни направи травма. От моята работа с хората забелязвам, че тези, които са по-осъзнати, те съзнателно работят с различни техники, практики, да отработят тази травма. И така да се каже, да бъде едно стъпало за изживяване на по-прекрасен живот, за изживяване на това, което искат да бъдат в най-добрата си версия, така да се каже. Но забелязвам и такива хора, които примерно те имат неосъзнати травми, които ги вкарват в определени сценарии на техен живот, така да се каже, имат лош късмет, те го наричат лош късмет. А всъщност това е една травма или една стагнирана енергия, която е останала някъде в даден момент и просто не е освободена. И вече има доста видове травми, които, нали, психологията ги обяснява по различен начин. Аз по-скоро, за мен травма е една стагнирана енергия, която е нужна да се освободи, но да се намери първопричината за тази травма. Напълно съм съгласна с тебе. Нека да започнем от болката, защото болката ни придружава през нашия живот от раждането ни, защото ние се раждаме чрез болка, която на нас има индиректно, директно и индиректно, нали, на всяко ниво на нашата майка, на нас самите, може би по същия начин. Много малко хора могат да се върнат в този момент на раждането и да усетят болката. И освобождавам се от нея, когато преминем в други измерения. Нали? Болката по някакъв начин ни придружава през целия ни живот. И нещо, което всеки един от нас може да направи, съвсем просто обикновено да си зададе въпроса: защо? Защо ми се случва това? Какво ме боли? Нека първо да концентрираме болката. Какво ме боли? Боли ме душата, боли ме стомаха, боли ме... Защото всичко... Ние сме една комбинация от 7 различни тела. Нали? Говорихме за това миналия път. И цялата информация, всичко това, което идва към нас, когато не я регистрираме тази информация или когато не искаме да повярваме, че е възможно да я чуем, много вероятно да блокираме енергията. Както ти си стегнирана енергия.
Точно така. Затова на съвсем човешко ниво задайте си въпроса: защо ме боли? Какво ме боли? Защо ме боли? Ако симптомите са в тялото, нали, имам болка в ръката, защо ме боли ръката? Работя ли много? С какво свързвам ръката? Въобще има много такива биодекодиране на различните части от тялото, различните емоции до каква заболяване водят и различните... Разбира се, ако 40 години работиш едни същи движения, много ясно, че ръката ще ти се износи. Какво иска да каже тази ръка? Време ли да направиш някаква промяна в това, което работиш? Или искаш да държиш повече неща от живота под контрол и да стискаш здраво. Разбира, всички тези неща са много комплексно свързани. И когато един човек каже: окей, вече не искам да ме боли, умръзнам и не мога повече да живея с тази болка, тогава се взима решението за някаква промяна. Тогава можеш да си отвориш и другите очи или другите уши, да чуеш, да видиш тук отгоре, да разбереш, да осъзнаеш, че има и друг начин, защо да разбереш защо ти се дава тази болка и какви промени трябва да направиш. Целта на нашето пребиваване тук на тази земя е да се развиваме и да живеем щастливо. Да, точно така. Много хора не знаят какво е щастие, те нямат собствена дефиниция за това какво е щастие. На нас ни се продава щастието като почивка на Малдивите, продава ни се под формата на алкохол, ще дойдем и до там, нали, до зависимостите, по-натам ще говорим, под формата на най-различни забавления, които са моментни тук и сега, ще ми се случи нещо, ще ми достави изключително удоволствие, но как да задържа този момент? За да го продължа в съзнанието си, в своите чувства, за да продължа да съм на това и също ниво. Нали, скалата на нашите чувства е много, много така, има изключително много чувства. От много ниски чувства с ниска вибрация, нали, като гняв, обида, тъга, равнодушие, и след това минаваш през някакво такова едно съвсем лека надежда, окей, нещата може би ще се оправят, радост, веселие и така нататък, нали, докато стигнем до любов и до абсолютно състояние на благополучие, тази скала трябва да се извърви от всеки един от нас. Да. И ние сме... искам тук нещо да добавя, защото искам специално да говорим за тази скала, която в институтът точно са я намерили каква е тази скала. Аз като радиестезист много често я използвам и не само. Но тук искам нещо да добавя, че ние сме човешки същества, ние имаме различни чувства и емоции. Но това, което съм забелязала при хората, трансформацията върви от болка и към щастие. Тоест, нещо много лошо ми се е случило. Аз съм живяла, примерно, в позиция на жертва много дълги години. Или съм претърпяла някакъв много сериозен инцидент, може би физически, или загуба на мой близък приятел, роднина. И примерно съм в тази това състояние на болка и вече си казвам: не мога. В смисъл, трябва да намеря решение. И за това казвам от болка, нали, това е водещата сила, трансформацията всъщност, която настъпва. И вече тук е нашия избор дали да превърнем болката като изходна позиция за нещо прекрасно, или да затънем още по-надолу, което според мен на всеки се е случвало, или да вървим към щастието. Точно както казах, че ние вървим по тази скала, вече сме намерили за нас какво е щастието, но винаги може да се развиваме повече. Винаги ни се дава още знание и знам, че може да вървим по-нагоре. Но ако трябва да сравна двата пътя, единия, нали, естествено, е по-болезнения с травмите, с негативните, или така да кажа, стагнираната енергия и емоции, а другия е чрез лекота и любов. Тук, ако нямаш да добавиш нещо към това, което казах... Напротив, искам да добавя много неща, защото всичко е чудесно и прекрасно, но ние сме, както каза, обикновени материални хора и ние сме отгледани от обикновени материални хора и нашето общество, което живеем, е материално и обикновено. И конкуренцията, в която се вкараме още от самото ни раждане, нали, аз съм по-красив от другите деца, защото майка ми така ми казва, или съм по-талантлив,
талантлив от другите деца, или комшийката, детето на комшийката е по-талантлив от мен, защото майка ми така ми каза, и аз се старая да стане изведнъж много по-талантлив, за да мога да моята майка да ме обича повече. Разбира, всички тези ситуации, които сме вкарани от съвсем малки до края на живота ни, ни придружават. И когато осъзнаем това нещо, защото имаме, как да кажа, няколко основни такива състояния на нашето. Имаме състояние на оцеляване, имаме състояние на приемане на нещата, състояние на конкуренция. И всичко това нещо, когато го осъзнаваш едно след друго, ето в тази ситуация съм в конкуренция, в тази ситуация съм застрашена моето оцеляване, в друга ситуация имам да отработя някакви други неща. Тогава започва процеса на трансформация, на някакво осъзнаване и на лечение. И когато кажеш, окей, се тук в тази ситуация вкаран в конкуренция, какво ми носи това? Защо ме боли да се сравнявам с другите? Защото ми липсва добра самооценка. На какво се гради моята добра самооценка? Нали? На майка ми, на баща ми, на мен, на моята околна среда. Това са много такива дълбоки психологични промени, които всеки един човек трябва да бъде готов първо да си признае пред себе си и да каже първо, окей, аз съм един обикновен човек. След това да види какви са моите таланти, имам ли талант изобщо за нещо. Всеки един от нас има талант. Няма такъв човек, който да няма талант. Такъв не съществува. Нали? Ние сме едно обикновени и едновременно с това уникални същества. Защото всеки един от нас има собствена уникална ДНК система. И тази информация, която е вътре запазена в нея, тя е уникална, тя ни прави единствени. Нали, само в самия факт, всеки да си помисли, аз съм единствен на този свят. Нали, това веднага ти качва някаква самооценка, което пак е в социалната страна, разбираш? И тази уникалност не е свързана с социалната среда. Нали, аз съм уникален, защото притежавам това, това и това. Не, не, не. Ти си уникален по рождение и това е твое изконно, това е рожденото ти право да си такъв. Никой не говори за тези неща. Нали? Нито в училище, нито в семейството, въобще, как да кажа, не само в България, навсякъде по света, много хората се променят, живота започва да се променя. Всичко това, което преди 10-15 години никой не говореше за това, сега хората са готови да чуят и да видят. Така. Това, когато носите болка до толкова дълго време, че вече казвате, не мога повече да търпя тази болка, винаги има изход. От всяка ситуация има изход. От всяка, независимо каква. Това съм го казала на моите деца, винаги. Колкото и да е тежко положението, колко да е трудно, колкото и да се чувстваш без изход, винаги има изход. Единствената ситуация, от която няма изход, навръщане назад, е смъртта. Да, но там пък преминаваме през други етапи, така че... Така. Но понеже нашата мисия е да живеем тук, на тази земя, да срещнем тези хора, да живеем в тези ситуации, добре е да осъзнаем какво имаме да научим, какво да предприемем и как да го трансформираме от болка да стане в нещо друго. Да се превърне в любов или в благодарност. Това е много важно. Да. А тук искам да добавя, защото когато изпитваме, така да се каже, ниско вибрационни чувства, защото знаеш, нали, всички знаят, че те са ниско вибрационни чувства, като болка, тъга, скръб. На нас някак си, или поне това, което съм виждала с хората, които работят, има ясно, че на тях нещо не им е наред. Смисъл такъв в този момент. Нали, те знаят, че има нещо, което е провокирало примерно тези чувства и емоции. Но тук искам да споделиш и твоя пример, нали, с работата с хора или твоята гледна точка. Как ти процедираш, когато примерно дойде при теб един човек и каже резултата, примерно на неговите негативни чувства. Примерно той каза, аз нямам видима причина да се чувствам нещастен, понеже... Нали, имам прекрасно семейство, което ме подкрепя, има работа, която ми харесва, но аз, така да се каже, има нещо, което ми пречи. И аз тук, нали, най-вече обръщам внимание на това, което е подсъзнанието му. Тези първопричини, които може би даже не се коренят и в този живот, както се казва, може да е минал живот, може да е минала опитност, може да е нещо съвсем различно. Да.
И как подхождаш към това нещо? Защото тук искам да разграничим две неща. Че ние да живеем в нашия си живот тук на Земята, но ние всъщност имаме и предишни опитности, които така ни изграждат като индивид. И понякога ние може да носим тази информация, не може да понякога, доста често ние носим тази информация не само чрез нашото ДНК, но и енергийно. И какво правиш в този момент? Защото тук според мен е доста важно хората да разберат и тази страна на нещата. Какво правя? Първо провеждам много задълбочен разговор, защото когато видимо всички нива са задоволени на човека и всяка една сфера от неговия живот е сравнително добре, наистина, както казаш ти, причината е много по-дълбока и не може да се види. Провеждам констелация. Констелацията е един много чудесен метод да се даде нова гледна точка на ситуацията, независимо каква е тя. И тогава излизат някакви забравени ситуации от детството, забравени или минали животи, неща, които човек няма как да види без помощта на терапевт. Така че има също други методи, има регресия, нали аз не ги владея, има регресия, има хипноза, така че търсете помощ, ако имате чувство, че носите световната тъга в себе си, в бените си, аз имах това чувство в изключение много дълги години, докато направих своята собствена трансформация и вече знам всичко откъде идва, но това е много, как да кажа, показателно, че наистина нещата идват от друго място. Да. Няма нищо страшно в това да го видиш, няма нищо страшно в това да го разбереш, първо да го видиш, да го разбереш, да го приемеш и след това да се освободиш от него, защото такъв е процеса, нали? И всичко това нещо отново пък да събереш сили и да го преживеш тук и сега и да направиш тук и сега трансформацията. Нали, процесите са много бавни, нашия материален свят е много бавен и хората в момента започват да се променят на енергийно ниво, за да имат капацитет да приемат новата информация. Да, точно така. Аз тук искам... Извинявам, че ще прекъсна отново. Искам да кажа, докато ние сме заети с какво да си купиме за ядене, какво да си, къде отидем на почивка, разбира всички тия ежедневни неща, това трябва да се отвори празно пространство, за да може да слезе нова информация. Няма как да стане по друг начин. Да, аз тук искам да добавя това, че аз също съм затърсена на професионална помощ от терапевт. Аз самата работя с доста хора, даже и с мои колежки, както примерно, че ми направя енергийна картина, защото едно е ти колкото примерно да си осъзнат и да разполагаш с много набори и техники, от една гледна точка ти все пак си субективен, защото ти се познаваш, ти знаеш себе си. И друго е някой да те погледне отстрани и да ти каже, абе, погледнал ли си там, видял ли си това, как се чувстваш това нещо. Винаги е важно. Искам тук да кажа нещо и да изразя моето мнение, защото също има хора, които смятат, че това е абсолютно, така да се каже, забранено, че ние, примерно, щом сме забравили нашите предишни животи или опитността, така трябвало да стане. Тук мога да кажа, това е така от гледна точка, че когато ние не помним всичко, това ни дава една възможност да изживеем нова опитност, защото ние ако знаем, примерно, всеки един човек, защо идва в нашия живот, няма да ни е и толкова интересно, както на мен някой път ми се случва, защото аз винаги питам каква ми е връзката с даден човек и не винаги ми се дава информация. Тоест, мога да кажа, че това съм съгласна, но мога да кажа, че не съм съгласна с това, че е опасно, защото ние имаме код защита. Никога и това с работата над себе си и с хора съм го видяла, никога няма да ни се даде толкова, колкото ние не можем да понесем. Винаги ни се дава толкова, колкото ние сме готови и колкото ние даже на подсъзнателно ниво искаме нали, да разберем и да понесем, така че не би трябвало хората да се плащат примерно от по-холистичните методи, но разбира се, проучвайте човека
към който се обръщате. Аз винаги съм го казвала, даже цял лайф съм бях направила. Хора, които ви провокират страх или някаква ниска вибрация, това не са точните и правилните хора за вас, защото примерно тя ги интересува, може би вие да си платите, или нали, това е по-важното. Тоест, те не допринасят за това наистина вие да се почувствате добре. Един терапевт винаги е нужно да ви вдъхва спокойствие, за да може да се изразите и нали, да достигнете до по-дълбоко състояние, така да се каже, до първопричината. Вие трябва да се чувствате добре с този човек. Това е за тези методи, затова се обръщате, така да се каже, смело към тях. Зори също е прекрасен констелатор. Тя, както знаете, има и други дарби умения. Аз също правя констелации, но моите констелации доста често стават някакви галактически такива. Точно приятните констелации. Но се обръщайте смело. И това е за тези травми. Най-общо казано. Тук травмите могат да бъдат много различни травми. Всяка една травма, смисъл, е свързана с дадена стенирана енергия. Нали, както казахме, психосоматиката на тялото, тя може да се изразни по различен начин. Може да бъде на различни тела, защото, както казахме с Зори миналия път, може би Зори много бързо може да кажем кои са телата, защото не е само едно. Но тук искам да обърна внимание, че то се изявява различна пространственост, тъй като ние сме същества, които не сме само едно физическо тяло, ние съществуваме в паралелни реалности и имаме различни тела. Най-просто казано. Да. Да, различни реалности. Аз бих го нарекла, нека да се доверим на нашите сънища. Нека да се доверим на нашата интуиция, защото интуицията е това, този проводник на информацията, която минава през всички тела. Нали? Това са физическото тяло, менталното тяло, емоционалното тяло, казуалното тяло, етерното тяло. Какво беше още? Подсещаме в момента съм... Астралното тяло, да. Астралното тяло, да, всичко това нещо са информацията, която слиза от астрала или от някъде другаде на Земята или от този дет седи до мен, който ми праща информация, а пък аз съм до толкова зет с моите собствени проблеми, че не искам да чуя. Практикувайте тишина. Казахме го миналия път, тишината, вътрешната тишина е много изключително важна. И нещо, което исках да добавя към твоите думи за терапевта, там където чувствате, че ви разбират, там е човека. Защото ние говорим и много малко имам усещане, че някой ни разбира. Да. Защото зад всяка болка стои нещо друго. Стои гняв, стои страх. И там е много дълбоки преживяванията, когато човек изпада в много такова самосъжаление. Защото самосъжалението е основен придружител на болката. Нали? Ох, горкия аз. Аз съм жертвата. Да прекъснем това нещо, да спрем самосъжалението, за да можем да преминем към поемането на отговорност. Защото аз допуснах да ме боли. Аз допуснах това нещо в живота си. А ако аз нямам чувството, че това нещо е мое, го носа го от някъде другаде или не е мое това нещо. Това вярване, в което сега до толкова съм се вкостенил, че започна да ме болят костите, до толкова съм вдървен, че не мога да се движа, всички мускули са или съм парализиран дори. Нали, защото има такива случаи, затова е хубаво да човек да може да прояви известна гъвкавост на всички нива, но тя пак започва от тялото, от физическото тяло. Няма как да е друго. Нали, има нагоре и надолу. Тези процеси трябва да върват отвътре навън и отвън навътре, но всичко започва отвътре навън. И когато се свържиш със собствените си, да кажем, айде така, да направете си една съвсем обикновена, концентрирано внимание, смисъл затворете си очи и насочете вътрешното си внимание към болния орган или там каквото, където ви е болката.
Намислете. Вижте, задайте си въпроса. Какво е скрито зад тази болка? Може да излезе нещо. Никой не знае. Нали, това са някакви такива сам човек да може да си помогне. Точно така, съм много привържена на този метод. Точно наистина за фокусиране на енергията в дадено място и на активното слушане. Тоест, окей, аз задавам въпроса и то може да бъде за болка, може да бъде въпрос, който ме вълнува и просто наблюдавам нали, каква е емоцията, която усещам, информацията, която ми идва, някой път може да е звук, картина, може да е нещо, просто чувам, всичко може да бъде, но от опитно знам и това е практика, която давам на хората, когато обърнете внимание на тази болка, специално говорим, тя много бързо изчезва, защото се вижда видяна, опозната. Тя се изпълнила, така да се каже, задачата да ви каже защо е там и просто се освобождава. Да. Тук искам малко да засегнем, защото това е много такава широка тема, но общо взето за хората да им бъде лесно да разберат, защото това е информация, която е, така да се каже, подкрепена с научна информация, не само холистична, за скалата на вибрациите. Като тук това най-общо казано и ние като радиестезисти я използваме, най-ниската вибрация долу, страх, болка, тъга. След което и това общо взето вирусите и бактериите, те са на тази скала. Нали, като информация го давам на хората, след което вече по средата на скалата се появява това разбиране, прошка, осъзнаване и вибрацията на хората също така се покачва. И вече най-нагоре на тази скала, това общо взето е 700 херца нагоре, ако трябва да говорим в херци, болка тъга горе-долу е 200, доста под 200 и вече над 700 херца ние говорим за едно такова осветление, за едно озарение, за любов, за светлина. И нашата идея общо взето е ние да вървим нагоре над 700 херца. Така, тук защо това е важно? Защото първо, ние естествено, ако сме над 700 херца и нагоре, ние няма да сме толкова податливи за болести, вируси и бактерии, защото те вибрират по-надолу. Това мисля, че е много, става доста ясно. И другото, което е... Да. И другото, което е, ако примерно смятаме, че някой действа така с стагнирана енергия към нас, естествено, вие няма да бъдете обкръжението на този човек, защото той реално е енергийно, няма да ви понася. Тоест, той може да бъде около вас за някакво определено време, но той просто няма, така да се каже, да оцелее във вашата вибрация и вашата енергия. И вече обратното, когато се обгръщате с позитивни хора, такива, които нали, се чувстват в щастие, в любов, в светлина, вие израстате заедно на колективно ниво и така увеличавате енергията си, вибрацията си и ставате едни такива, аз го наричам като енергиен наркотик, защото наистина ти се чувстваш просто щастлив за всяко едно нещо и просто всичко ти се случва с лекота. Високата вибрация предразполага и на това да проявявате всичко много бързо, защото се появява с мисъл форма, енергията протича много бързо и когато я насочите в материалния свят, то се проявява и материално. И тук мога да кажа, че повечето учители или хора, които се занимават така с повече духовни практики, те вече не са на 700 херца, те са на 1000 херца. Те са просто на хиляди херца и когато работите, примерно имате един такъв терапевт, който е наистина много висока вибрация, той ви предава тази вибрация. Дава ви сила, така да се каже, подкрепа вие да вдигате вибрацията си и да израствате. И затова аз много често, даже примерно хода по разни семинари на мои учители, които аз примерно съм го минала, то семинар 5 пъти. Обаче аз отивам там само за да седа в вибрацията на този човек, защото просто аз след това имам някакви пак озарения, някакви такива емоции, просто всеки път е уникално преживяване.
И ако трябва да се върнем тук пак на травмите, освобождавайки тези травми, отработвайки тези травми, освобождавайки тези емоции, чувства на болка, скръб, тъга, ние израстваме нагоре, вдигаме вибрацията и така допринасяме не само за собственото си добро, но това е на цялата земя. Избор е любов. Аз така ще го нарека, защото да избереш да си в вибрацията на любовта, това е най-малкото, което всеки един от нас може да направи. Защото всеки един от нас е преживял чувството на любов, първата влюбеност или майката към детето си. Независимо какво, изберете една ситуация от вашия живот, която сте изпитвали любов и се потопете в нея. Спомнете си това чувство, защото чувството са тези, които освобождават хормоните вътре в нас и ни качат на друго вибрационно ниво. Нали, относно, защото каза наркотик, тази дума относно нали, зависимостите, всичко това, което ни отвън ни идва и ни дава това усещане за хай, за аз съм на друго ниво, това прави наркотика, независимо какво име има той, нали? Каква химична субстанция. Химичната субстанция променя нивото на хормоналното състояние в тялото и освобождава изключително големи дози допамин. Точно така. Дай да говорим за допамина в следващото видео. Ще те прекъсна тук, защото исках и научно, и аз исках научно тук да добавя тези хормони. Просто да. Защото пак казвам, че това си е научно, това не е нали, полистично. Да. Да свържим двете неща, така че за зависимост и ще си говорим в следващото видео. Okay. Тук мъквам, че като каза изберете любов, аз ще добавя и вибрирайте високо. И видях 2-2-2 на екрана, което това е, нали, любовта. Така че ще ти пратя скриншот после да видиш какво се случва. Така че, според мен, ако нямаш нещо да добавиш, да приключим с това нещо, защото според мен дахме така една широка гледна точка горе-долу на хората, ясно и точно да се, да се организират, така да се каже, да си потърсят, имат ли някакви травми, как да ги намерят, какво да направят, даже и практика дадахме, така че по-нататък може да говорим за специфичните травми, защото всяка една си има първопричина, така да се каже. Предистория. И само ще добавя това, задавайте си въпросите и се оглеждате за отговори, и спрете разговора си вътрешния, влезте в тишина и чувайте какво, откъде идва информацията и какво ви се казва. Перфектно. Аз нямам какво да добавя. Наистина, избирайте любов и ако имате въпроси или нещо ви вълнува, искате да разговаряме по дадени теми, които ви интересуват, ни пишете на horizont@gmail.com. Естествено, когато публикуваме това видео, винаги може да задавате въпроси под поста, но просто за да се загубва информацията, винаги не пишете и на имейл. И до скоро виждане на всички. До нови срещи. Прекрасен ден пожелавам.